Уважаеми зрители, миналата седмица ви разказах за това, как практически България няма държавна граница, а един разграден двор. Мислех си, че от МВР, ако не друго, може някой да се засегне, но не познах. Явно ръководството на МВР е съставено от глухонеми хора. Та да го попитам пак, как се пази държавната граница? Турската, сръбската, македонската, гръцката и румънската. Кой ги пази? Чакам отговор. Днес ще попитам едно друго министерство. Как се пази българския дух в нашето българско образование? Започва операция Слава. Сега ще ви покажа нещо много интересно. Ще ви покажа един вестник. 24 часа. Една много интересна публикация. Учители вадят творби от Вазов, искат Дерида. Да поясня. Жак Дерида е френски философ, наистина велик учен, работещ върху структурализма на речта, езика, словото и метафизиката. Обаче Жак Дерида е толкова сложен и неясен, дори Ноам Чомски не го е разбрал, че според мен ще го разберат 0,01% от учителите и 0,000000001% от учениците. Аз може просто и да съм прос и да не съм дорасъл до Жак Дерида, макар че съм учил 7 езика. Но мисля, че Иван Вазов е 100 000 пъти по-важен за българите и за български ученик. Слушайте по-нататък какво пише в тази интересна статия. Някои учители са преценили, че в програмата няма нужда от Вазовите творби, елате ни вижте и новото гробище над Сливница. Да ви поясня. Новото гробище над Сливница е всъщност текста на официалния траурен марш на българската армия. Оттам е стиха: Българио, за тебе те умряха, една бе ти достойна зарад тях. И те за теб достойни, майко, бяха, и твоето име само като навяха, умираха без страх. Това е стихът, изкован с кръв на вечния огън на незнайния войн. Ще цитирам мой любимец професор Вучков. Абе, вие в това Министерство на образованието нормални ли сте, бе? Почти 200 000 българи са дали кръвта си за тази държавица и този народец. Не ви ли е срам от костите им? Не ви ли е срам от разкъсаните им тела? И някои от предложилите тези неща имат смелостта да се наричат български учители. Не ви ли е неудобно да се кичите с това гордо звание? Иван Вазов е български учител. Христо Ботев е бил учител. Гоце Делчев е бил учител. А вие просто сте малки, дребни душици, души на предателчета. Продължавам да цитирам. Сред предложенията на педагозите е да се редуцират творбите на Дебелянов, свързани с войната. Край на цитата. И искате да редуцирате, демек да махнете стиховете на един от най-великите ни поети и романтици,
загинал само на 29 години и 6 месеца при Дойран, като при това е бил освободен от военна служба и отишъл доброволец на фронта, само защото е изпитвал срам да не служи на фронта в тежък за родината си час. Госпожо професор Анелия Клисарова, министър на образованието, какви хора работят по училищата? Редуцирайте ги или се саморедуцирайте. С кой акъл, с кой ум разпространявате тези позорни данни? Сигурно мислите, че са интригуващи и любопитни. Това не е свобода на словото. Това е агресия срещу националната култура. Ама децата не били разбирали възрожденските текстове и думи, били им чужди, защото сега езика е модерен. Ами научете ги да ги разбират, нали това ви е работата? Моите учители в класическата гимназия, Гергина Тончева и Кремена Димова, как са ни учили да ги разбираме? Между другото, бащата на Кремена Димова е Вергил Димов, министър преди 9-ти на вътрешните работи. Не е било леко по време на комунизма, но жената ни учеше на истински патриотизъм. От нея знам, че който иска да се нарече българин, трябва да знае целия Ботев наизуст. Интересно ми е колко от новопръкналите се даскали почитатели на Жак Дерида знаят Ботев наизуст. Госпожо Клисарова, вземете тези нихилисти и чуждопоклонници и ги заведете в бащината къща на Дебелянов. Да постоят 2-3 минути на гроба му, да погледнат скулптурата на майка му и надписа до нея. И в кротък умес чака тя да дойде нейното дете. Димчо Дебелянов, 1916 година. И за финал, един от бъдещите стихове, който го чака редукция и забрава. Автор, капитан Димчо Дебелянов. Ако загинеш, загини достоен. Ако се върне, знай, че цял народ ще слави вечно своя верен войн. За него сложил своя млад живот. Тръбите пак тревога затръбиха и стана бодър, и в ужасни бой падна на устни с усмивка тиха, тъй както пада всеки смел герой. Докато работя тая работа, ви обещавам почет към българските герои и редукция на българските предатели. Благодаря ви за вниманието.